От студиото на нова в дъждовна и ветровита София тази сутрин. Вие гледате Събуди се. Един страшен пожар в нощта срещу събота в Сандански се размина без жертви и ранени хора, но с евакуация и с изключително сериозни материални щети. На практика десетки семейства ще трябва да посрещнат Великден или в пожарените си домове, или ако това не е възможно и те са опасни или невъзможни за обитаване извън тях. Има ли кой и как да помогне на тези хора? Какво всъщност се е случило и тази сутрин, както и вчера, сме там в Сандански. Там е Антон Чавдаров. Добро утро, Тони. Нека, може би, да започнем от там. Колко са всъщност пострадалите семейства, колко от домовете изобщо не стават за обитаване след стихията? Добро утро. Нито един от домовете не става за живеене след стихията. 40 семейства останаха без своите апартаменти, в които живееха до онзи ден. 39 от 40-те семейства имат все пак алтернатива и ще живеят при свои близки и приятели. Едно семейство обаче остана без дом. То е настанено в апартамент под наем на сметката на община Сандански. Младо семейство с 8 месечно бебе. Ще започнем сега да ви показваме щетите по един от най-засегнатите апартаменти. Тук наистина щетите са огромни, като започнем от най-дребни вещи, минем през електроуреди, климатици, бойлери, хладилници, стигнем и до прозорци, до грама, врати, разбира се, стени. Абсолютно всичко тук е в състояние, в което със сигурност дълго време няма да позволява да се живее. Ние сега ще разговаряме с внука на хората, които са обитавали този апартамент по време на пожара. Дядото на момчето преди минути беше тук в апартамента, но буквално му призля на човека от дима, който все още се усеща в апартамента и от задушаващата топлина, която все още чувстваме тук. Това е Марин. Марине, разкажи ни в нощта на пожара какво се е случило всъщност тук. Баба ти и дядо ти са били в апартамента. Да, точно така. Значи пожара настъпи към 11:30-12 вечерта. Баба ми и дядо ми са били тук. Виждате какво се е случило от пожара. Били са в голяма паника. По най-бързия начин се излезнали от апартамента, защото всичко е било в пламъци. Тук виждаме едно легло. Предполагам, че някой от тях е спал тук. Прозорците са счупени. Те самите ли са счупили прозорците? Или? Значи пламъците са навлязли през прозорците и имали са време дядо ми и баба ми да излязат от апартамента и всичко е станало в пламъци и прозорците са изчупали. Какво е тяхното състояние? Сега видяхме дядо ти така да призлямо на човека буквално. Да, значи дядо ми в момента не е в много добро здраве. В момента е при нас. Намерили сме му местенце, в което да го лекуваме и до няколко дена ще се оправи. Щетите виждаме, че са огромни. На какво разчитате от тук насет? Разчитаме на подкрепа от държавата и за сега това. Апартамента има ли застраховка? Това е което винаги така говорим при такива тежки инциденти, които завършват по този начин. Да, говорихме за това в по-миналото интервю. За сега няма застраховка апартамента, не е регистриран и ще се взимат мерки. Добре, остава да уточним това, че до вторник сградата тук ще бъде абсолютно необитаема. Забранено е за хората да се връщат по домовете си, освен ако не става дума за взимане на някакви лични вещи. До вторник трябва да бъдат направени всички изследвания на инженери, проектанти, архитекти, които да установят дали сградата е безопасна за живеене, тъй като според експертите, заради високата температура е възможно прекалено нагряване на металните конструкции, които да доведат до изменения, а оттам и до коварни опасности за целостта на сградата. Всички изследвания трябва да приключат до вторник и едва тогава жителите на блока ще могат постоянно да се върнат тук и да започнат да подреждат и почистват домовете си. Благодаря ти, Тони. 40 семейства са с опожарени домове. Всички те са намерили подслон, а тепърва ще се изясняват причините за тази стихия. Знаете, има предположение, че става дума за късо съединение, има и други предположения, и те са за умишлен палеж, но всичко това тепърва ще се изяснява. Сега